Днес ще разгледаме посланията и енергията за могъщите, интуитивни и трансформиращи скорпиони през ноември 2025. Този месец е дълбок, съдбовен и носи пробуждане. Ще говорим за любов, кариера, финанси, здраве и накрая ще чуете специалното послание на Вселената за вас. Скорпиони, този ноември е портал към новата ви сила. Останете с мен. Ноември 2025 ви поставя на повратна точка. Може да усетите, че нещо вътре във вас се преобръща, пренарежда, подготвя за нова фаза. Това е месец, в който освобождавате миналото, прекратявате цикли, възкръсвате, по-силни, по-ясни и по-решителни. Ще получите знак, разговор, събитие, което ще разкрие истина, която сте усещали, но още не сте изрекли на глас. Скорпионът не просто оцелява, той се ражда отново. Този месец вие излизате от сянката си. Любовта за Скорпион през ноември е истинска, силна, трансформираща и непоколебима. За обвързаните, това е време за честност. Или връзката ви се издига на по-високо ниво, или се отделяте от нея, ако не ви служи. Възможни са откровени разговори, дълбока близост, важни решения. За необвързаните, появява се човек, който усещате с душата, не с очите. Силно, интуитивно, като съдбовна среща. Не бързайте. Позволете на енергията да се развие естествено. В работата идва пробив чрез смелост. Имате шанс да извоювате позиция, уважение, проект или нова посока. Този месец се откриват врати за онези, които се доверяват на себе си. Не се страхувайте да поставите граници, да говорите ясно, да изберете нова реалност. Вашата сила е невидима, но осезаема. Хората ще ви следват. Финансите са стабилни, а за някои дори нарастващи. Възможна е тайна възможност, допълнителен доход или важна информация, която променя посока на инвестиция или план. Следвайте интуицията си, тя няма да ви подведе. Тялото ви иска емоционално освобождение. Не задържайте гняв, страх, тъга. Дишане, медитация, движение, вода – всичко, което прочиства. Вашата енергия се обновява, но първо трябва да пуснете старото. Посланието към скорпионите. Не се страхувай да се трансформираш. Това е твоят дар, не твоята слабост. Силата идва не когато се борите, а когато се освободите. Вие сте алхимик. Превръщате болката в знание. Благодаря ви, мистични скорпиони, че бяхте с мен. Ако това резонира с вас, оставете в коментарите и се абонирайте за Астровълшебство. Пътят ви е дълбок, мощен и светъл, дори когато започва в тъмното. До следващото видео. Носете силата си с благородство